Лично аз не притежавам камера, която има собствена охладителна система, а на мен ми се налага да снимам изключително дълги сесии, тип сватби и всякакви други подобни евенти. И имаше един много специфичен продукт, който ми направи впечатление. Смятам, че е много добра инвестиция за хора, които снимат на по-топли места, които често получават известието, че камерата ще прегрее. Продукта, който искам днеска да разгледам и да си кажа моето лично мнение, е на Ulanzi охладителя с външна батерия. Един аксесуар, който смятам, че помогне на абсолютно всеки, който има камера без охлаждане или които често получават известието за прегряване. Аз съм един от тях. В кутийката на охладителя има, разбира се, опътване на няколко езика. Има Type-C кабел, който е изключително дълъг и за някои хора би било много полезен, за което по-нататък във видеото ще разкажа. Батерията за самото устройство. И самия охладител. Това е охладителя, който е от две части, което едното е батерия, а другото е самия охладител. Този продукт вече съм го изтествал, вече съм го ползвал в реална среда и мога да кажа моето лично мнение. Нека сега оставя батерията на страна и да поговоря за самия охладител. От задната страна на охладителя има 4 магнита и 3 пина, за които се захваща батерията. Има единственото копче, което е просто за да сменя режимите. Също така отзад се намира и LED осветлението, което показва когато е около 36 градуса плюс-минус 3 градуса и кога е над 36 градуса плюс-минус и сменя цвета си от синьо на червено. Самия охладител без батерията тежи 107 грама. Има Type-C порт, който може да захранва директно самия охладител без батерията, което е много хубаво, тъй като ако случайно ти свърши батерията, винаги можеш с някакъв Type-C кабел просто да го боцнеш и да продължи да го използваш без никакъв проблем. От предната страна е най-интересно, тъй като може да се види силиконовия термопад и също пружинения механизъм, с който се захваща към камерата. Това е батерията. Батерията тежи 71 грама, също така е 3000 мАч, захваща се с 4 магнита и се свързва с ето тези 3 пинчета. Има копче за пускане да покаже колко батерия има чрез 4 диода отгоре и Type-C за зареждане. Зарежда се около 2 часа, зависи какво зарядно, но около 2 часа би трябвало да бъде заредено. Когато сложите батерията върху охладителя светва в синьо, веднага показва колко батерия има останала. Магнитите са достатъчно здрави. Аз мога да кажа, че като съм го ползвал, нямал съм такива притеснения, че самата батерия ще падне от охладителя. Първи път, като натисни копчето за пускане, се пуска в първия режим, още един път за втория режим и има автоматичен режим. Батерията, по данни на производителя, трябва да издържи 85 минути в първия режим, който се води тих. Второто ниво, което се води максимум охлаждане, трябва да издържи 65 минути. И има автоматичен режим, който също е даден да издържи 65 минути, но там не мога да кажа, тъй като би трябвало само да си го прецени, може да издържи повече, може да издържи по-малко. По това, което аз съм пробвал и аз съм видял, наистина горе-долу около 1 час издържа, но тъй като аз снимам много дълги евенти доста често и тая батерийка не ми стига на мен, но тъй като аз имам пауърбанка, която има Power Delivery, мога да го вкарам с Type-C в охладителя и охладителя да работи докато не ми падне на пауърбанката батерията, което на пауърбанката батерията е бая по-голяма от 3000 мАч на батерията, която идва от производителя. Лично аз предпочетох да изпробвам батерията, но после бая бързичко ми се стори, че падна, тъй като евента беше бая дълъг. Реших да го сложа на пауърбанката да си изкарам вечерта. Разбира се, не е задължително да е пауърбанка, може да е всяко друго устройство. За шума, който произвежда това охладителче, ако ще ползвате микрофона от камерата, не бих го препоръчал, тъй като не е като да ни произвежда шум, но не бих казал, че е много шум. Така звучи на първият режим. Микрофонът е от абсолютно същата позиция, на една ръка разстояние от мене, звучи по този начин. Сега е второто ниво.
Батерията тежи 71 грама, охладителят тежи 107 грама, общо тежат 178 грама. Бих казал, че не са много тежки, тъй като охладителя с батерията го бях сложил върху гимбала и много лесно са балансирани, не ми промени много баланса, много лесно беше за коригиране и е достатъчно компактно, за да не ми пречи на моторите на гимбала. Много ми харесва, че самия охладител може да се ползва изцяло без батерията. Ако имам достатъчно голяма батерия да го ползвам за дълго време. Също така пружиненият механизъм много ми хареса. Много добре пасва на много голяма част от mirrorless камерите, които имат изваждащо екранче. Хареса ми също и компактният дизайн, дори и с батерията. Нещо, което също много ми хареса, са, че са използвали магнити и пинчета. Магнитите са достатъчно здрави, също самите магнити, те, които са на охладителя, са на краченца, а те на батерията са вдлъбнати. Така че когато го сложиш, няма абсолютно на никъде не играе. Абсолютно съм сигурен, за по-голямата част от хора няма за какво да се притесняват. Няма да го защипваш, няма да ровичкаш кабели, няма нищо, просто и това е. Ако случайно охладителя, след като има батерия отгоре и не ще да пали, първо трябва да събудите батерията и след това. Нещо също, което ми хареса е build quality-то, изключително солидно парче, дори батерията, като го стисна, нито се сгъва, нито издава странни шумове, много ми хареса. Като усещане се усеща изключително премиум. Всъщност не знам какво не ми харесва, знаеш. Написал съм не ми харесва и написал съм не ми е харесал и нищо не съм написал. Искам само да спомена, този охладител не обещава, че няма да ти прегрее камерата. Ако произвежда достатъчно топлина или самото място, където се намираш, ако е достатъчно топло, тя ще прегрее. Охладителя не обещава, че няма да прегрее камерата, но може да удължи времето за снимане. Ако снимаш на по-висок FPS, може да ти удължи времето. Ако пък не снимаш на толкова висок FPS, може пък изобщо да не прегрее. Всеки ще има различен експириенс с охладителя. Зависи поред какви условия се намираш, зависи в какви условия снимаш, колко тежко си използваш камерата. Но не обещава, че няма да прегрее. Но камери без охладител в тях, това ще им промени живота. Моето мнение е, че цена-качество, такава сглобка, такова представяне и такава функционалност за охладител, бих казал, че за цената бих казал, че е чудесно и бих препоръчал на всеки, който има такъв проблем, да инвестира в едно такова устройство. Охладителя може да бъде закупен от Photo05 с линка в описанието. Охладителя е предоставен от Photo05. Ако случайно имаш експириенс с такъв охладител, много ще се радвам да получа фидбек. Също така да се абонираш, да коментираш и да влезеш в сайта на Photo05 да провериш останалите продукти. До след малко!